Използването на изолация се разглежда като своеобразна застраховка срещу покачващите се цени на електроенергията. По правило, колкото е по-дебел изолационният слой, толкова по-ниски са топлинните загуби и енергията от отоплявани към неотоплявани пространства и външни пространства. Полагането на външна изолация е най-доброто решение от инженерна гледна точка. Ключово внимание трябва да се обърне и на покривната изолация. Наличието на качествено поставена покривна изолация би могло да намали с 20% общите топлинни загуби в една еднофамилна къща. Разумна дебелина на компонентите може да се постигне само ако се използва добър изолационен материал. Колкото по-ниска е топлопроводността на изолационните материали, толкова по-малка ще е тяхната дебелина, а оттам и дебелината на сградната обвивка. Когато прибягваме до поставяне на сградна изолация, освен най-ниската цена на пазара, е нужно да приоритизираме и екологичността на материалите, като избираме такива с нисък екологичен отпечатък. По правило, изолационните материали с естествен произход имат най-нисък екологичен отпечатък. Съществуват много и качествени решения за използване на изолация с естествен произход. Добри примери за това са сламата, конопа, дървесината и целулозата. Други, по-екологични алтернативи от конвенционалните са камената и стъклената вата.